Надявам се, всички са се напатили от разпадането на солидарността, в която поддържа системата на българското болнично здравеопазване и изобщо лечението от специалисти. 1 400 000 български граждани въобще не разчитат на Националната здравноосигурителна каса и обяснението, което дават за това, че не внасят вноски там, е, че практически биват задължени да плащат отново, независимо, че касата покрива или би трябвало да покрие разходите за техните лекарства или за техното лечение, те трябва да плащат отново със собствени средства. В този смисъл разпадането на солидарността, дължащо се на липсата на реформа, е истинското бедствие на българското здравеопазване. Нашето решение е да стартираме отново реформата в болничното здравеопазване, такава каквато тя беше замислена, да преодолеем най-тежките препятствия, именно организиране на усилията на касата за лечение на хора от социално значимите заболявания, за поддържане живота и здравето на хората, болни от хронични заболявания, да гарантираме, освен това, достъпна бърза помощ за всички граждани. И това е напълно допустимо и напълно реалистично, ако се проведе тази реформа. Краят ти ще донесе достъпно и безплатно здравеопазване за всички хора, които са осигурени през здравноосигурителната система.